Самоконтрол, един от шлагерите на миналата година в класациите и дискотеките. Той стана популярен и в двете си версии. Тази на младия италиански певец и композитор Рафаеле Риефоли или Раф, написал песента Самоконтрол, и другата на певицата Лора Брениган, класирана по-успешно от първата. Самоконтрол в изпълнение на Лора Брениган беше на първо място в класацията "Това да, това не". Стана най-продаваната малка плоча за 1984 година в Федерална република Германия. Ето няколко любопитни подробности за изпълнителката. Лора Брениган е израсла заедно със своите двама братя и две сестри. Страхува се да лети със самолет и да се вози на автомобил. Има дневник, от певците харесва най-много Джо Кокър и иска да има най-малко 5 деца. Има намерение да пише текстовете и музиката на песните за всичките си следващи плочи. И така Самоконтрол с Лора Брениган.